свещеник, да, той е отрепан тук в ранени в една местност, местността как се казваше, аз много не познавам местностите, и го откарват тук в центъра на селото и тук почива. Отряда е разбит тук в нашата местност, в някаква кошара там, някакъв ги предава. Това знам. Което друго, моят дядо е водил някакви партизани, Васил Богданов, който ги е водил. Моят дядо е бил малък. И са му казали за видина в еди си коя местност там, и той ги води и се връща и казва на брат си: абе, ти знаеш ли, аз едни партизани накараха да ги води еди си в коя местност, и брат му казал: ще мълчиш, нито си виждал, нито си чувал. И след освобождението вече, значи, моят дядо е бил някъде 75 годишен. Баба ми тък му беше починала. И когато направиха паметника тук на Николай Лъсков, този човек, Васил Богданов, е дошъл и е питал за моя дядо. Ама той е в гората с овцете там и не можа да отиде да го види. Е викал: абе, какъв човек беше, дето наводи, нали, не чухме нищо, нали, не ги е предал, ма той е бил детенци. И така, това, което друго, знам, че Васил Левски е идвал тук в селото някъде. То даже местото е, тук има една малка къщичка направена, там са му давали пари, хляб, друго не знам. Има много легенди със селото, през турско робство. Много интересно, много интересно. Да. Легенди, да. И легенди има, да. Имаме един... Доста легенди, да. Да. Имаме един празник, лазарувани. А когда праздник? Април месец прави празника. Да. Там се отива точно на тази местност, където са събирали едно време там момите, са играли то в гората. Имало някакви змеи, змейска сила, ако сте чували такива, отвличали най-хубавата мома, там отиват лазарките сега, нали? Има църква също, е правена по времето на турско робство. Значи на место всичко е сечено, е правено, са закриели хората. Тя не е много далеч църквата тук. Църкъв е снизу, да? Да. Проехали там, нет? Надолу там, да? Да, друго, какво да ви кажа? Баба ми ги разказваше, аз бях малка. Тя много знаеше за селото, баба ми идваха постоянно и я питаха. Да. Много, знаеш ли, почти цялата история на селото. Бабушки есть, которые все знают. Да, ама ние младите. А мы маленькие были, ничего не знаем. И ви не се интересували. Нам не рассказывали, да? Да. И така. Да, очень здорово. Хороший день. А коляды как у вас отмечается здесь? Ну, Рождество, коляда. 24. Да. Но только местные жители, туристы. Не, то е смен прави. Туристы Банска, да? Банска, тук само лятото има туристи. Да. Мне понравилось. То есть это как-то семейный праздник, да? Семейный праздник, да. Заведение не работает. А вы вот там живете, да? Как бы приятно.